Е, това ли беше? Да се разправи на магари. А? Хайде бе, шканосвай се още. Хайде. Да, бе, най-послушната за пред всички. Кой са въргаля да сякат магари? А? Кой са въргаля? Най-послушното куче на земята. О, най-послушното куче на земята. Най-послушното куче на земята, най-послушното куче на земята. Най-послушното, да. А кой ми най-послушен, бе? А кой ми най-послушен, бе? А кой най-послушен, бе? А кой най-послушен, бе? Абе няма по-послушен от него, бе. Е? Какво става сега? Шиле! Ай, шиленце! Абе, кой ми е най-послушното куче на земята, бе? Абе, кой е най-послушен, бе?